Стачката на университетите в България може да прерасне в блокиране на пътища. Това предупредиха преподаватели във висши училища, както и синдикалисти. Основното им искане е промяна на възнагражденията. Още сега от Благой Бекриев. Здравейте! Още в понеделник преподавателите от всички държавни университети у нас се организират с автобуси да стигнат до София и да протестират пред Министерството на финансите. От следващата седмица във висшите учебни заведения у нас няма да се провеждат лекции, няма да се обслужват и административно студентите. Следват и подробностите. Илиян Добрев е преподавател по микробиология в Университета по хранителни технологии в Пловдив. Казва, че заплатата от 1780 лева като главен асистент е унизително ниска. В момента сме приравнени на касиер в хипермаркет. Те получават по-високо възнаграждение, отколкото е възнаграждението на асистент. Пети месец ние чакаме обещания. Другите ни изисквания са това, че също трябва да има повишение на заплатите на непреподавателския състав, защото такова повишение е нямало от много време. Всички изисквания, които се стремглаво се покачват от страна на Министерството на образованието и разни други министерства към сферата на висшето образование и науката, вече ни водят до изтощение. Сутринта си мислих, че са ни превърнали вече министерствата в спринтьори, просто смутени от поведението на Министерството на финансите. За последните 7 години професорите във вузовите са намаляли 420 души. Доцентите намаляха с 10%, общият преподавателски състав намалял с 1528 души за 7 години. И двете планирани стъпки за увеличение на заплатите във висшето образование от януари и от март за сега остават на хартия. Настояват стартовата заплата на един асистент да се увеличи поне с 40%. Трябва да бъде 2516 лева. Ректорите настояват за помощ от държавата. Борим се месец за месец да се справим с разходите и с покачващите се цени. Освен че ще протестират символично с лентички в деня на 24 май, университетските преподаватели са готови да стигнат и по-далеч в отстояването на исканията си. Възможно е да се стигне до блокада на пътища, на възлови кръстовища в големи градове. За новините на Нова, Благой Бекриев.